Wellness Pack. Това е комбиниран продукт от различни витамини, минерали и антиоксиданти на куп събрани в едно. Това е пакет за жени. Исках просто да ви кажа, че много ми допадна като идея, защото в забързаното ежедневие всеки забравя, трябва да се изпия това, трябва да се изпия онова и в един момент забравяме някои от нещата. А тук е събрано всичко. Пакет за жени, има и за мъже такъв пакет. И просто започнах да ги приемам вече 2 седмици. Искам да кажа, че съм впечатлена. Първо, аз специално от доста продукти с омега-3 и 6 масни киселини, като съм приемала други марки, съм имала проблеми с стомаха. Основно киселини съм получавала, докато с тези тук няма такова нещо, което е страхотно. Другото нещо, което си закупих е ето тази пребиотична напитка. Сутрин в 200 мл вода, една лъжичка от 5 грама си слагам в водата, така е дозировката всъщност. И някой път си изтисквам половин лимон или половин портокал и го разбърквам и го изпивам. Искам да кажа, че специално от тази пребиотична на диетични фибри от 6 растителни източника, прочитам го точно ясно. Преди ми се подуваше стомаха, сутрин се чувствах една тежка такава, много неприятни чувства имах. Предполагам, че много жени, особено в една средна възраст или след раждане, се чувстват по този начин. И откакто започнах да го приемам също, двата продукта за 2 седмици. Коренна разлика. Ако имате въпроси, откъде съм ги взела, можете да ми пишете.